Ден първи на строенето на Пейка. Ден първи. Пейката се казва за грей, което Кристиан ще ви обясни след малко какво означава. Не знам. Няма сега да ти кажа, просто ти кажа каква светлина. Кажи бързо, защо пейката се казва за грей? За грей, защото като траките са посрещали слънцето сутринта. За да си внесат баланс, крайна сметка, в живота, са посрещали слънцето и така не те почва от деня. Това е нещо като религиозна практика. И слънцето изгрева, са го наричали за грей. Който изгрява от там, нали? Там, между това село и там. Страхотно. Стига се снима, бе! Стига, бе, за две дърва тук. Това се нарича брадва или секира. Брама, време! Трябва днеска да направим. А това е тесла. Подходящи за чай, много са скъпи. Колко им беше килограма? Не знам. Може. Бая, пис какво допринесохте за тази пейка? Аз с бицането на самите дъски. Това е първа копка от основите на пейката. Бягах тук. Ай, зрители, каква инженерна техника, каква инженерна мисъл има тук. Вече имаме и втора копка на лице. Чай, че му пръчиш. Не думай. Набия камера. Сега се включим директно с главния инженер на проекта, Кристиан Мутков, и той ще каже докъде сме стигнали. Аз мисля, че средното трябва да потъне. Вау! Кристиан, докъде сме стигнали? До никъде. Сяга тук да правиш нещо. Но не вижте да колко е красиво небето. Като направим пейката, ще гледаме. Но то тогава ще залезе слънцето. Ще дойдем утре пак. Имахме много спънки, но... Има ли спънки? Край... Накрая всичко... At the end, it all pays well. Наистина, последната дъска от пейката е в... на мястото си. Малко, леко нестабилна конструкция, но... Нека отново да се върнем към инженер Кристиан, за да попитаме кога ще набиваме пирони. Господин инженер, кога ще се забиват пироните? Това ще стане ли днеска, докато има дневна светлина за видеото? Ако свършиш някаква работа, може и да стане. Справя. Вместо да лентяйстваш, свърши някаква работа, да стане. Ой, това тъй какво викаш. Защото си мръсник. Иначе това е супер секрет локейшън, никой няма да го знае. Виж къде е селото. И ще си направим так. Да се тагваме от пейка за грей. Приятели, мина време, но вече ще чукаме пирони. Дръж го, бе! Много сме ентусиазирани за July Morning, само дето съм аз ентусиазиран, другите са умрели. Слънцето е официално горе, честит July Morning, hello. Трябва да стане по-светло.
И понеже забравих да снимам, докато бяхме на пикник, е сега ще обяснявам какво се случва. Някакво куче, хубаво е, не е лошо. Минахме тук покрай един язовир, много кристална вода, чиста, пръска. Видяхме две костенурки, де се гонят. Напалихме си огън, което беше супер айляк. Е сега тук някакви две кончета по пътя видяхме. Направихме си също така тиквички на скара, много яки. Имах вкусна царевица, ама карай. Тук малко хумус хапваме. Това изобщо няма да го коментирам. Скила и тост Балкан. И къв е то червен пай. Пикника свърши. Беше ни много хубаво. Хапнахме, пинахме. И сега... Жица. О, тук е оргия. За оргия трябва 6 жаби, Боби. Ясен. July morning. Тук е много красиво. И снимай залеза. Това ще ти кажа. А за загрей? За загрей няма да ти кажа. Ти обещава, че ще кажеш ми дали е път. Ти да ми беше казал да се подготвя по-добре.